Така не настан. Някога, почти във всяка смядовска къща е имало стан. Смядовските жени били много сръчни и тъчели платна, от които сами шиели дрехи за големите си семейства. Изработвали красиви покривки, пердета, постелки за легла и миндери, многоцветни черги и китеници. И днес по-възрастните помнят уменията, научени от техните майки и баби. Преди да стигнат до стана, памукът и вълната трябва да бъдат изпредени, опънати, навити, за да станат влакната равномерни и толкова тънки, колкото е нужно за платното, което ще се тъче. Най-напред от суровия памук се отделят семената с уред, наречен маган. Той се състои от няколко дървени валяка и се появява в Смядово през 19 век, заедно с първите машини за предене. Въпреки това, всяка домакиня умеела да преде и сама, с хурка и вретено. След изпридането, влакното се опъва на чекръг, голямо изправено колело с улей, по който минава памучният конец, преди да бъде навит върху цилиндрични масури, за да е готов за такане. За вълнените прежди има по-малки чекръци – въртелки. Те са хоризонтални, с изправени нагоре 4 дървени шипа, на които се нанизват вълнените чилета – гранки. От тях се навиват кълбета и се плетат чорапи, пуловери и елеци. Когато ще се тъче черга, една за друга се съшиват парцалени лентички в различни цветове и се навиват на дървени летвички. Така домакините са превръщали старите платове в полезни и красиви постелки. При такането цветовете се редуват и чергите стават шарени като земята с нейната жива пъстрота и свежест. Хоризонталният стан е стабилна дървена конструкция, чиято основа е правоъгълна рамка от греди. В двата и края има два масивни цилиндъра. На единия се намотава основата на платното, а на другия вече изтъканият плат. Наричат се кросно. Всяка от нишките на основата преминава през две отвесни дървени рамки с множество конци, нанизани като ресни. Това са нищелките, които се задвижват с педали и винаги едната е нагоре, а другата надолу. Така се отваря устата на стана и държи основата винаги опъната. През нейните нишки се прекарва совалката с конеца за тъканта. Веднъж отдолу, веднъж отгоре. И така до края на реда. Накрая се притиска към вече затъканото платно с бърдото, което е като голям отвесен дървен гребен. Това притискане, с което се оформя здравината и плътността на готовия плат, на смядовски се нарича ватене. Такането е бавна и усилена работа, но с много търпение, любов и песен, смядовските жени са вплитали в своите платна чистотата и пъстротата на живота.